Уважаеми колеги, заставаме пред вас като представители на един институт, където миграционната проблематика и нейното изследване набира все повече, така, разраства се и набира все повече почитатели. Лично аз имам удоволствието да ръководя вече екип, който вече поне 20 години се занимава с изследване на различни аспекти на миграциите към България, от България, Балканите и така нататък. Кое ни накара да изберем тази тема за изследване? Темата е много актуална и неизследвана във всякакъв аспект. И в съвременен, и в исторически. Заниманията ни и изследванията ни по повод един друг проект за преодоляване на демографската криза показва, че този въпрос ще става все по-актуален с имиграцията в България, в страната. Като историк ще ви дам само пример, че и до сега няма изследване за разнообразните политики на българската държава към бежанци, имигранти и това поражда големи въпроси по отношение на съвременните политики, т.е. една от целите на нашия проект е именно да дадем някакви резултати, които могат да формират подобни политики, за да може да бъдат преодолени част от съвременните митове, които се разхождат из медиите, включително преди няколко дни професор Михаил Константинов казва, че много лесно ще решим демографския проблем, като внесем няколко стотин хиляди бесарабки. Няма да стане така. Да ви кажа, като резултатите от нашето изследване показват някои други тенденции. Ще ви дам само един пример, преди да дам думата на доцент Миломаева. Когато след Първата световна война България е зарата от бежанци от Тракия и от Македония, липсата на адекватна политика веднага прави това, че тракийци се заселват по селата, където биват оземлени, но нито един от бежанците от Македония не отива да воре на село. Всички те остават кръско население. Тоест, идеята е в това, че към отделните категории имигранти в страната, ние трябва да имаме диференциран подход с ясно отчитане на бекграунда, на кой къде идва и с каква културна подготовка и нагласа. Но проектът ще го представи доцент Нила Маева, координатор на проекта, която и, така, как да кажа, е най-добре запозната с работата на екипа. Здравейте, колеги! Всъщност, каква беше основната цел на проекта? Нашия стремеж беше да обхване имигрантите, които се настаняват в България от 2007 година. Техният брой нараства след този период, след приемането на България в Европейския съюз, който се оказва притегателно за хора от трети страни. Като нашата работа е систематизирана в пет основни направления. Първата е трудовата миграция. Втората е лайфстайл миграцията, която е свързана с подобряване на качеството на живота, студентска миграция, брачна миграция и бежанци. Ние формирахме екипа в рамките на тези пет типа имиграция в страната. В хода на изследването се оказа, че такъв един чист тип миграция почти не съществува. Обикновено хората, които идват в България с намерение да работят, съответно създават и семейства в България. Също се отнася и за лайфстайл миграцията, например, която от стремеж към намиране на по-добри условия на живот се превръща в трудово и се свързва с създаване на бизнес в България. Стремеж ни беше да проучим различни етнически специфики, културни специфики на хората, които живеят в страната, както и да изследваме различните стратегии за интеграция, адаптация към условията в България. Разбира се, като най-важен крайен продукт, който очакваме при приключването на проекта, е да създадем една програма за социална
и културна интеграция на имигрантите в страната. Проекта е, в проекта участват 9 души, от които двама са млади учени постдокторанти и двама са докторанти в началото на проекта. Една от тях защити в рамките на проекта и вече е доктор и промени своя статус на постдокторант. Общо взето, доцент Христов каза каква е актуалността на проекта. Разбира се, най-важното е, че имигрантите нарастват в страната в последните години, което определя и ползите от проучването им. Тоест, проектът се базира на изследване въз основа на класически етнографски методи. Най-интересното всъщност от изследването въвеждането на анкетни проучвания, които бяха направени на 3 езика с оглед на емигрантите, които живеят в България, английски, руски и турски, като включи и изследване на различни социални медии, интернет форуми, които са особено популярни сред дошлите да живеят в България. В рамките на административната работа по проекта бяха реализирани 7 работни срещи, проведохме един двудневен организационен семинар и формирахме 4 екипа за работа по изследванията. Успяхме да създадем, да проучим нормативната база за настаняване на мигрантите в България, което е доста динамична и променяща се, особено по отношение на трудовата имиграция в страната. Създали сме един голям библиографски масив от заглави, от литература и списъци за различни, за изследване на различни типове миграция в страната. Тези данни са достъпни на нашия уебсайт. Като трените изследвания са разпръснати из различни части на страната, в по-големи населени и по-малки населени места, които са според типа миграция. В хода на изследването всъщност установихме, че има и едни географски специфики на настаняващите се в България. Например, до голяма степен идващите от Русия предпочитат Черноморското крайбрежие, докато, например, жителите на Обединеното кралство се заселват в по-малките населени места. Анкетните проучвания всъщност също зависеха и от типа на имиграцията. По отношение на трудовата имиграция в България, работихме както и сред емигранти, дошли с идеята да се включат в различни аутсорсинг компании в България, така и с сезонни мигранти, които идват от Украина, Виетнам, Северна Македония, Турция и Армения. Първоначалното ни очакване беше, че емигрантите от Украина принадлежат към българското малцинство там. Интересно беше, че всъщност това се оказаха хора, които имат или украинско, или руско самосъзнание. По отношение на бизнеса, основните наблюдения са свързани с емигранти от Русия и от Обединеното кралство, които развиват различен тип бизнес в България, от работа в създаване на агенции за недвижими имоти, през автосервизи, детски градини, насочени към руското население в България, през създаване на ретрит центрове за различни малки населени места, което е характерно, например, за англичаните в страната. Като сме попълнихме и анкетни карти с идеята да хванем по-голямата част от емигрантите, с които не успяхме да говорим на терен поради тяхната натовареност. По отношение на лайфстайл, емигрантите в България, това са хора, които принадлежат към различни държави от Обединено кралство, Италия, Словения, Русия, Словения, Щатите и Иран. И те имат различен статус. Първоначалната идея е, че те са пенсионери, като разбира се, се оказва, че има и много безработни, много експати. Интересен пример беше една дама от Обединеното кралство, която работи за хотел в Индия и живее в едно малко великотърновско село. По отношение на студентската емиграция в България, работата на колегите беше съсредоточена в 3 града и в 6 университета, като те успяха да говорят да направят анкети с представители на 27 държави.
вниманието им беше съсредоточено върху това какви са причините за избиране на следване в България, както и на техните намерения за заселване в България. По отношение на брачната емиграция в страната, нашия фокус беше обърнат към хора, които предпочитат да се женят за български граждани. И особено нашето внимание беше насочено към децата от тези бракове и техните проблеми с езика, с средата. Интересно е, така може едно заключение да направим, че повечето от тези деца, за тях български език е втори език, което, казвам, аз беше по-интересната част от изследването. Изследването сред бежанци обхвана както лица, които търсят убежище, така и лица, които са получили вече убежище. Този проблем се оказа така много актуален и с оглед на това, че в хода на изследването установихме, че има бежанци, които се заселват извън териториите, които ние си мислихме, че има. Т.е. има кметове, които приемат бежанци, но официално никъде не се говори за тях. Което пък направи проекта още по-актуален. Разбира се, резултатите бяха разпространени на различни конференции. Организирахме една кръгла маса в края на май емиграция опит към България. Имаме 4 публикации, които са под печат. Казах ви вече за уебсайта и за Facebook групата ни. Екипа участва в различни медийни представения, включително и интервю с телевизии Европа. И какви са нашите предварителни заключения от проекта, че всъщност емигрантите в България са много хетерогени на група. Те имат различни проблеми, свързани с административните дейности, свързани в България, с медицинското обслужване. По отношение на тях няма адекватна държавна политика, който има нужда. Също така, интересно заключение беше, че българите като цяло са толерантни към емигрантите, дори и към бежанците, ако те са доведени от емигранти от други държави, към които те вече познават. Пример беше едно село в Родопите, където семейство англичани бяха довели бежанци и селото така много добре ги възприе. Така че това, което е нужно всъщност правно отношение, е регулиране на имиграцията в България и необходимост от подготовка на програма за синя карта за страната. Благодаря.